И здравейте, аз съм Лудия, тук с мен Алеракс и кой всъщност? Алерон, да, и Blizzard 002. И днес всъщност ще направим сървър. Не ревю, ще направим една част от 10 минутна част на... по-точно 10 минутна част на Survival. И аз ще си сложа всъщност ресурс пакета. Готово! А на мен от този тъпия дъжд ми залаги. И мразят това. А на мен не ми лаги, защото компютър ми да го може. Не та. Просто аз не снимам и прикарвам. Их, мама му на то. И не се сещаш каква работа става. На тебе сега имаш ли тъмнина? Да, тъмнина, като имам текстчър пак някакво. Не, и аз имам тъмнина без текстчър пак. И изведнъж изчезва. Все едно някаква тъмнина идва към мене. Аз отивам към нея и тя си тръгва някакво. Да. Какво е? Излезе ли от тъпия тунел, аз така. Окей, хора, значи долу в коментари, долу в description ще напиша линк за този сървър, ако искате да цъкнете. Sky. Къде да ходи, бе? Телепортнах се, портни си ти. Аре, приемам и то си е намерил къща безплатно, в която ще живеем и може би... няма да живея, защото не обичам да си крада къщи, които не са мои. И да, ще живеем в тази къща, защото е по-добри. Това уникална къща, честно да си призная, аз съм правил много такива къщи, но за такава не съм се. Просто това е най-хубавия модел направо. Който е направил, браво. Просто браво на него, гъджа за него. Когато сега нашите хора си прича малко на манша, зомби мръсно. Че е зомби, къде си ти? О, аре тази къща да подобрим, ще стане много готина, бе. Да, окей, хора, значи малко ми върви сега с 25 ППС, което не ми готиното начин какво е, че като събориш едно дърво и пада цялото. при мен не стана да е. Ама трябва да събориш най-долното. Да, аз не направих. Добре, хора, ще се върнем аз, когато чак подобрим всичко и дам. Не се сещаш ти кога ще? Чакай, паднало. И окей, ще се върнем след малко. Чао. Чакай. Пак сме тука, просто ми беше лагнал. What the fuck? Значи... Лъка на моят текст ще да праки един пистолет някакъв. Аз знам какво е мъта аса. Не. Аз съм имал такъв текстър пак, супер много лак. Аз играя с мод. Също в сървъра. Той е такъв. Не с коли. Бавам тебе, то не може с мод в сървър. Кой ти казва, че не може? Не може. Може ли? Може се съди. Добре. Не, брат, може. Паси готиното. Веднага влиза. Аз с един мод за... Оле, хора, аз честно да ви казвам, съм се пробвал да хакна един сървър, един мой приятел. Не знам дали го знаете, преди са пишеше Ice Dragon, CS Ice Dragon. Той хора много занимава с хакер и хакна един сървър. Много ме дразнат тия хакери, че ми хакват сървър. Помисли за голямата работа, хора, и моля ви се пробва да хакне Hypixel. Букук. Той му изписа, че е успял, но едновременно като вътре като написа Game от 1 и директно го банаха в Forever и му написа, като си мислиш, директно превеждам какво съм написали, ти мислиш, че може да ни хакнеш, ние сме най-добри. Да бъдат там ето. Бе, Hypixel, fuck it. Hypixel са превъзнасят, нали, вие знаете, идиоти, да, хора също на нея ни. Той глупак да си мисли, че ще хакне На нея Hypixel ми просто. хакнаха премиум акаунта, мисля, не знам хора, ще пробвам утре като харес на компа. Мисля, че наистина ми е хакнат акаунта, защото... Мислиш или той ти е умнико? Сигурно, защото хора аз пиша с паролата, пиша всичко. Или го пишеш грешно, или такова. Ай, са не се прави. Или го пишеш грешно. Сигурно. Човек, идея си няма само да не е хакнат, защото ще намеря този, който го е хакнал. Аз ти кам толкова го намеря, ще му хакна компютъра, аз ти кам. Аз съм се пробвал да хакна компютър, не ми се е получавало естествено. Хакнах един скайп на един мой приятел и моля ви са хора да не ви казвам какво ми идеш да направя, ама не го направя. Какво правиш, брата?
го запуши колата? Просто Не съм го запушил, мъкни малко. О, запушил съм го. запуши си. Е, тук ще сложа. Моята работна маса е чекмедже с някакви горе неща отгоре, смисъл. Така аз ще сложа моя крафт от тебе, бе. Тук да стая аз ще я взема. Да. Айде, готово, моя. Как се правиха стълби, бе? Абе, аре, бе. Сериозно ли? А, да. Видях, не ми се вика. Чакай малко, аз ги направих. Тита, аре, ладно. Късно е, пич, аз ги направих. Аха. Какво направих? Стълби! О, не си, мама ти да еба. О, не са. Моля, без цензури. Не, аз не съм цензури. Ако някой знае Крастър, аз би ги моля в хейтвите го то нещастник. Аз му писах, ще ми направиш интро, преди когато не знаеш как се прави интро. Той ми написал, окей, пич, нямаш проблеми. И моля се, на следващия ден го питам, какво интро е? Аз не съм ти казал, че ще правя интро. То мен, аз му викам, айде да играем Майнкрафт. Нито ме интересува за него. Гледа си, снимал си клипове, гледам го на другия ден, снима с някакви пиклю. Сега си към толкова го намеря, ще му строша зъбите. Дебелак, грозен. То много дебел, свиня. Дебел като свиня. Ти, аз пробвай да отвориш. Чакай. Да видя дали да. Какво готино нещо направих, просто нямаше си Да, една. бе, защото и аз го знам. Те са сейкия, бе, много яки. Много готин глич това. Да, бе. То това не е глич, да? Да, тук служи. Не, бе. Не бе така луксозно. Баси готината къща я направихме. Трябва да я реснем, аз ще я ресна, аз ще ви добавя, знам как. Да, малко, да, аз тук да я речем. Абе ти не знаеш как да маднеш, бе. Кой ти казва, че не знам? Оф, айде, давай. Добре, я ще го направи, че Така по-става. Слушай, още бати ти. не става. Не, трябва. Ай се актира, бе. И аз се пробвай да отвориш вратата, бе. Те са. Чакай, бе, кошар. Не мога. Мога, бе. Що? Що не има привет в този сервер? Що я са тъпи? Който пак го направи този сервер не става. Не знам, нека го пак. Дето не знае какво е привет. Гледай сега как се прави резве, пикло. Кръси го Diamond Group. Чакай да ти пратя покана, защото ще падна, ще умра като падна. Айде, приеми. Те го кръси. Приеми, де! Добре, айде ще го кръса така. Добре, ама... Те ще е готово. Да, бе, много готино. На твоето шибане им. Знаеш какво ще е готино? Да, fucking off, нега! По-добре го кръси, така. Да, бе. What the fuck, къде си? Мале, това резиденция с направо. Супер, вип, айде! Не съм направил още резиденцията, бомник. Ти сега не знаеш как се прави, бе. Ти го правиш на коля. Окей, хора, се върнем след като направим резиденция. Какво? Select 2 points first before use the command. Мама ти деба. Окей, аз Приеми. видеото. Са твоята мама. Приеми да е. Значи, много ме дразни този сервер, си казвам. Къде са другото? Гледай, брат, тук има шалози. Аз мисля, че е един от твоите приятели. Ей, Шадо. Аз 3 реса не мога да направя повече. Виж. Ами махни си един резе. Колко се стъп. Аз първо Реселект. Рескреате. Как скажете са? Diamond Group. Айде да направих, опити се да чупиш. Така. Аз само ще се разпилях. Аре бе, кошар. Абе, пошар си ти, бе, негът. Да? Аре бе, може ли... Да, ето, Diamond Group. Майка, ти много прозе. Ти си написал Димон. Абе не ме е бе, айде, може ли да чупиш, не ме да разни. Применувай го. Абе нема сега, айса. Как да тадна сега? Какво? Как да тадна? Колко да... Респсет. Да, респсет. Стояна, как садаш? Ай, написах нещо, чакай, гледай. Респсет. Да.